Здравейте на всички, аз съм DJ Mikey Flex, обратно в барлогата на Q Rental, aka Location Q. Днес е много специален епизод, тъй като ще правим ревю на нещо, което никой няма в България, а именно DJ MV10. Останете с мен, започваме с интрото. Няма да ви снимам целия анбоксинг, тъй като машината вече е сетъп. Както знаете, Pioneer винаги през определен период от време изкарват брутална машина, която да убие цялата конкуренция на пазара. Както си спомняте, преди доста години изкараха DJ M2000, която беше супер голяма иновация. Но вече имаме V10, 6-канален миксер. Този миксер много наподобява на Allen & Heed модел 1. Но е доста по-различен, тъй като Pioneer винаги обичат да слагат нещо иновативно в продуктите си, както споменахме в предишния епизод на Recordbox 6. Ако не сте го гледали, ей тук ще ви излезе едно линче след малко. И така, нека да започваме с ревюто. Както винаги интродукцията, ето светлат всичките лампички. Изключително много неща има, които трябва да се споменат в този епизод за тази машина. След малко собственика на миксера ще дойде при мен да обясни някои неща, тъй като той работи вече, колко време с него? 3 месеца. 3 месеца е достатъчно. Тъй като той вече има възможността да си поиграе с него и да каже някои интересни факти и плюсове и минуси, ако има минуси. Започваме да гледаме контролера отгоре надолу и след това ще разгледаме отзад входове, изходи и прочее. Най-отлявата страна, ето е тук, може да видите, има USB A и 2, които са всъщност за MIDI контролер, който се включва от отзад. Отдолу имаме включване на бутона Start и Stop на MIDI контролера. Отдолу имаме входове за микрофон. Както знаете, всички продукти на Pioneer имат винаги по два микрофона. Говорим за по-високите класове. Имаме микрофон 1 и 2 с общ еквалайзър към тях. И отдолу имаме Talk Over и Beat Effect Assist, което означава, че когато си включите микрофона, може да си добавите ефект към него. И този бутон се натиска, за да се активира. Отдолу имаме филтър ефектите и тук вече иновативната секция, която е за филтър. Сега нещо, което искам да вметна, е, че тук тази секция на филтъра не е като при другите миксери на Pioneer. Тоест, при другите имаме High-Low Pass филтър, който е в средата на 12 часа и вече когато въртиш наляво и надясно, прави съответния ефект. Тук нещата са различни, тук започваме от 0 и когато завъртаме, стигаме да речем по скалата до 10, според зависи как искаме да звучи конкретния ефект. Имаме ефекти на мастера, ето и тук, след малко ще се прехвърлим от тази страна, слизаме малко по-надолу. Тук отдаваме 4 сент ефекта и два бутона, External 1 и External 2. External 1 и External 2 са за педал ефект. Гитарни ефект. Китарен педал ефект. Където се активират, ето и тук отдолу, от сент, тези всичките потенциометри са по същия начин от скалата от 0 до 10, примерно. Short delay. Между тези две линии тук имаме бит ефект бутончетата, които активират фактически от дясната страна цялата миксер секция. Но нещо, което искам да спомена, е, че няма как да включите на два канала едновременно ефектите, което може би го намирам като минус. Но може, ако искате да натиснете мастър ефекта, ето и тук, и включва на всичките канали ефект секцията от дясната страна. Първи и шести канал могат да изпълняват функцията на ефект канали, т.е. да имате само ефект на тях. Прехвърляме се малко по-надолу на пак send секцията, send ефект секцията, където имаме size feedback, timing, tone и master mix level. Демонстрирам. Имайте предвид, че тук master mix трябва да ви е включен, за да работят тези ефекти и тук да си ги коригирате както искате.
Size feedback, timing. Слизаме на най-долната секция вече, където тук имаме иновативните два входа за слушалки, яката газария. Ако сте диджеи, които работите бак ту бак, единия може да е от дясно, другия от ляво и да си слушате по три канала индивидуално. Q-тата са ето и тук отгоре, то си пише QA и QB. От лявата страна имаме Master Level и Mix Level на слушалките A, а тук от дясната страна са на слушалки B. Ето и тук, това и това, входа е от тази страна. Нещо, което забелязвам, е, че плъзгачите на всички канали, на 6-те канала, са доста лекички на пипане. Ако трябва да ги сравня с моя контролер, моя контролер са доста по-натегнати, но това не означава, че не са хубави. Просто има доста по-свободно, по-свободно се движат. Magwell Fader, както знаете, и отдолу Go True на всичките канали, в случай, че искате да си ползвате кросфейдъра от А към Б. Иновативното при V10 е, че вече тук имаме 4-band equalizer, което означава, че имаме 4 потенциометъра на всеки един канал за високи, средни и ниски. Тоест имаме високи, средите са вече разделени на две, високи и ниски, и вече имаме басите най-долу, low, където са си стандартни. Тук сваляме ниските на средите. И отделно, ако искате тотално да изолирате средите, използвате двата потенциометъра. Също малко по-старите DJ, които са използвали потенциометрите на еквалайзера да правят ефекти, за тях ще е много приятно, тъй като вече ефектът ще звучи доста по-добре. Това е като High-Low Pass филтъра, който всички знаем, само че в този случай Old School DJ-те са го използвали, понеже тогава нямало такъв ефект на машините, които са използвали по тогава, затова са ползвали потенциометрите. Така. Другото нещо, което е иновативно тук, е, че на всеки канал имаме компресор, на 6-те канала с изключение на мастър канала. Компресора, сега доста колеги коментираха, че този компресор няма смисъл от него, но всъщност идеята на компресора каква е? Ако пускате на грамофони или ако пускате на не с таймкодове, ами ако пускате наистина с грамофони, където качеството не е хубаво, или ако използвате стари хаус песни, сега ще дам пример след малко, които няма толкова добър мастеринг, да подсилите качеството на звука, за когато миксирате да няма много ups and downs. Пускаме една песен, любима моя, на Джери Роберо. Не знам на камерата дали може да се чуе, но има едно глъхнене на самия звук, и ако го сравним с електронната музика от днешно време и от преди 15-20 години, нали със сигурност това парче звучи с стар мастеринг и некачествено. Но ако подсилим компресора, звука започва да се избистря. Значи високите и средите вече са доста по-подчертани, имаме един доста по-чист звук. Или една друга песен ще ви пусна, която е доста емблематична и доста от Old School DJ-те едно време са гърмяли по дискотеките с нея. Тя се казва Warm Sensation. Ако компресора го няма като функция, ако не е активиран, пак има едно блъкнене. Особено когато удари саксофона, усещаш, че това звучене е старо. Но компресорът ти помага да имаш един по-хубав саунд, едно по-качествено звучение, което е много добър фьючър. Soul,
ето така звучи, когато няма компресор. И сега увеличаваме. Толкова за еквалайзера и за компресора. Прехвърляме се отгоре, както знаете, гейна, съвсем нормално. И вече отгоре тук имаме превключватели за различните канали. На различните USB-та има built-in, external, external 1 и 2 на built-in. Изобщо страшно много неща. Сега нещо, което съм си извадил като пищовче и тук, е, че първи, трети, четвърти и шести канал имат опцията да си включиш грамофони към тях или външни плеери. Докато втори и пети канал, към тях може вече да си включите външни устройства. Т.е. примерно модела S1000 на Pioneer или MPC или drum машина. Другото нещо може да си включите един таблет с RMX контролера отзад и да си го имате тук, да си го включите на един канал и да си го използвате RMX-а без да го имате физически. Таблета, ако ползвате таблет с ефектор към него, се вързва ето и тук най-въвдясно, Multi-IO, включва се към USB и вече селектираш конкретния канал, на който искаш да използваш ефекта. От първи до шести, включително микрофона и целия мастър канал на целия миксер. Прехвърляме се на дясната страна, където вече тук виждаме, че имаме изолатор. Вече иновативното тук е, че на мастър канала имаме високи, средни и ниски, ей тия врътчици тук. Отдаваме бутон включване и изключване и вече съместим на миксер ефект секцията, ето и тук най-въвдясно. Вече имаме нов ефект, който се казва... Шимър. Новият ефект се казва Шимър. Шимъра, дай да го включим сега да видим какво прави. Значи току-що... Значи току-що ми подсказаха, че може да не включваш бутона тук отдолу, за да активираш както на другите миксери на Pioneer, ами може и тук да си бараш тачскрина. Да, т.е. бутончето трябва да е включено, обаче може да си го манипулираш и тук отгоре. Между другото, много як тачскрин. Тачскрин е изключително приятен, хубав на цвят, не ти избожда очите. И е много приятен като тачскрин. Все едно си барам телефона. Така, имайте предвид, не съм глабявайте да влизате в настройките и тук на дисплея, понеже има 23 различни страници, с 20, може би вътре, с доста повече различни видове настройки. Ако ще го използвате за продуциране или ако ще правите лайфсет с MPC-та и с drum машини и прочие, тогава вече да, може да си направите настройките, ако ще го ползвате в клубна обстановка, ако сте заведение, което иска просто да има 6-канален миксер, не се занимавайте да правите настройките, много голяма играчка е. Вече имаме високи, средни, ниски корекции на всеки един индивидуален ефект. Ето и тук са Low, Mid и хай. И така, каня при мен Влади, той е диджей и продуцент, собственика на този миксер, да разкаже малко повече за миксера, впечатленията му и някои неща, които най-вероятно аз съм пропуснал. Здрасти, добре дошъл. Това е машина, дето от почти никой няма тук в България. Първо ми кажи как се чувстваш като може би единствения собственик на този етап, тъй като изключително трудно беше за мен да намеря този продукт наличен някъде да му направим ревю. Лично аз го чаках един месец, за да пристигне. Колкото знам, все още съм единствения собственик в България. Браво, поздравление за което. Да, единствено е впечатляващо. Дори аз не вярвам на себе си. Добре, а ти се занимаваш с електронна музика, продуцираш. Разкажи малко за това, което правиш и защо избра този миксер да си вършиш работа с него. Ами аз продуцирам от 10 години теххаус, техно и вече реших, че съм достигнал нивото за нещо наистина професионално и хората трябва да се надграждат все повече и повече и повече. Абсолютно, винаги. Винаги. Добре, разкажи ми малко за Zone TV. Имаш платформи различни,
за времето, кратко, за краткото време, което имах, разгледах така някои неща, които се занимаваш. Разкажи малко повече за тия неща. Ами като цяло, цялата платформа Zone е Zone Radio, Zone TV, Zone Media, Night Zone и всичко е направено с цел да подкрепи българската електронна музика, музика и музикалната сцена цяло в България. Като казахме българската електронна сцена, искам да ви напомня, че Location Q, и тук виждате логата, вече имат нов YouTube канал. Ако не сте влезнали, не сте го чекнали, отдолу ставам линк в описанието. В този канал може да видите всякакъв вид български електронни диджеи от цялата електронна сфера, на лайвстримове, различни локации, различни партита, така че subscribe задължително. Затварям столите, продължаваме. Кажи малко за миксера, някои неща, които аз пропуснах, ти слушаш докато аз говорих, но нещо, което ми спомена, кажи за саундкартата и за другите неща, които си говорихме преди малко. Ами мен изключително ме впечатлява саундкартата, която е нова генерация. Нова генерация, да. Pioneer, и се доближава максимално до аналоговите миксери. До аналоговите миксери, което е много хубаво звука. Наблюдаваме между другото нещо, което няма как да се чуе на камерата през микрофона. Звука е изключително чист и някакси много плътен. Енергизираш, да, да. Плътен. А тук за компресора, където ми казахте, че не се помпи толкова много. Алекс преди малко спомена, че е доста обран самия компресор. Да, не е точно, като на някои други машини, да не изборявам сега модели, където го набузваш на 3 и вече гърми зверската. Да, точно така. Компресорът предимно е направен за когато се правят лайв участия с дръм машини, с синтезатори, да се подсили малко самия звук или тон. Да. Не чак толкова, колкото за музика. Но за музика просто вече няма смисъл да се използва, защото всички песни са направени толкова добре, че просто... Тоест ти искаш да кажеш, че ако включим на някой от тези канали допълнителен, примерно пиано, ако искаш, или китара, или ефектор, дръм машина, от тук можеш да усилиш самия сигнал, за да има същото ниво, като на мастър песента на плеера. Точно така, да. Супер. Добре, сега като го гледам, примерно аз много се обърквам кой бутон какво прави, защото те са... Всъщност, всяка една функция на този миксер може да бъде съчетана, представете си, като една диаграма. Едното нещо към другото, това към това, това към това, това към това, към това. Тоест, толкова е функционален, толкова ти дава възможност да се разгърнеш в фантазиите си за ефекти и такива неща, че може би това ще е следващия, както каза ти преди малко. 900, DJM 900 Nexus 2. Nexus 2, да. Следващото поколение. Аз си мисля, че понеже вече тук имаме V10, V10 може би ще бъде някаква нова серия тип миксери. Ами всички така си мислят, но няма никаква информация за сега. Няма никаква информация. Да. Добре. Та, общо взето, приятели, това е първия поглед над DJM V10. Цената му каква е на пазара, на българския пазар? Ти го купи от България, нали? Точно така. Цената му е 6450. Колкото една, що го е хубава количка. Впечатленията ми за този миксер, като изключим факта, че си до мен, нали? Няма да казвам нищо лошо. По принцип, нали, виждам някои минусчета, но са изключително минимални, тъй като аз подчертавам, че не съм хаус диджей. За хаус диджеите това е направо тук меда за баба Меца, разбираш. Всичките бутончета, всичките работи, билд квалитето е много добро на самия миксер. Нещо, което много забелязвам и ми харесва, е, че е матиран отгоре. Не е като някои други продукти отгоре лъскаво и като се опреш и тук да остане отпечатък. Т.е. по това сигурно остава, но нали, като цяло, понеже е матиран, не остава чак толкова следи от отпечатъци. Прав ли съм? Да, да. Точно след така цената му вече ви я казахме. Според зависи различните авторизирани магазини, където предлагат такава техника, почти всеки може да ви го осигури този миксер, стига да имате Джон Франко Фере. Та, приятели, общо взето това беше от нас днес в студиото на Q Rental, Location Q. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала. Благодаря ти, Влади, че ни гостува.
отдолу линк в социалните медии, ако искате да следвате Влади в социалните мрежи. Благодарим ви, абонирайте се за канала, ако ви кефи. Това е FlexZone TV. До следващия път.